Здравейте! Днеска пак искам да се обърна към мъжете или по-точно към мъжката аудитория с една малка, лека и уместна препоръка. Понеже все повече мъже се обръщат към мен с питане: изписвате ли лекарства за оголемяване на пениса? Можете ли да ми предпишете нещо, за да може да ми стане по-голям пениса? И други, които ми питат какво да правя, след като пениса ми е малък. Искам да ви кажа, че както при жените има вманячаване, било за устните, било за гърдите, било за задните части, че искат да са по-големи, по-добре изглеждащи, оформени, с идеята, че това би било едно привлекателно и изящно нещо към тяхното тяло, но в действителност по едно време вече започват да злоупотребяват с това и не знаят как изглежда отстрани. Затова едно леко вметване ще направя към мъжете, които имат ниско самочувствие с малък пенис. Не е важен размера. Това вече много години наред го изследвам и експериментирам с различни неща. Искам да ви кажа, мъже, че ако нямате знания, ако нямате умения и ако нямате увереност във вашия пенис, колкото и голям да е, той пак няма да донесе този позитив, който искате. Няма да е това самочувствие, което вие търсите, и ще доставя, няма да доставя тази, това удоволствие, радост и наслада, която бихте искали. В този ред на мисли ви казвам, че ако имате малък пенис, но знаете как да го употребявате, как да го използвате, той ще ви носи само позитиви и увереност, че вие знаете какво правите. Така че помислете си преди да потърсите средство за доголемите пениса си, дали е необходимо. Така бих могла да препоръчам на всички мъже, които са с ниско самочувствие, да разберат дали пениса наистина е голям, защото изхождам от това, задавайки въпрос на клиентите си: а вие примерихте ли си го? Те ми казват: ами не. Как може да знаете какъв е размера ви и дали е малък или голям, след като даже не сте си го примерили? Моля ви се, мислете преди да почнете да взимате такива решения и да потърсите въпросния било сексолог, било лекар, за да направите тази стъпка. Бъдете умни, зрели и мислещи, а не първични. Хубав и успешен ден, приятен уикенд и се наслаждавайте на всеки един момент, който ви се отдава. Чао, чао от мен!